3. 3. Запознанство. Запознанство. Здравей. Здравейте. Здравей. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Как си? Как си? От Европа ли сте? От Европа ли сте? От Америка ли сте? От Америка ли сте? От Азия ли сте? От Азия ли сте? Кой хотел сте отседнали? В кой хотел сте останали? Колко дълго сте тук? Колко дълго сте тук? Колко време ще останете? Колко време ще останете? Харесва ли ви тук? Харесва ли ви тук? Вие на почивка ли сте тук? Вие на почивка ли сте тук? Елате ми на гости. Елате ми на гости. Ето адреса ми. Ето адреса ми. Ще се видим ли утре? Ще се видим ли утре? Съжалявам. Вече имам нещо предвид. Съжалявам. Вече имам нещо предвид. Чао. Чао. Довиждане. Довиждане. До скоро. До скоро.